Хей, спирал ли се някога да се попиташ, ако Исус дойде днес, готов ли съм да го посрещна? Говоря за онази вътрешна нагласа, така че сърцето ти да е отворено към Него и да го следваш. В Матей 3 глава виждаме буквално един човек, който крещи точно това послание в пустинята – Йоан Кръстител. С дрехи от камилска козена, див мед по брадата и сърце пълно със свят огън. Целият му живот казва: пригответе се, защото царят идва. Матей 3 глава ни представя публичната подготовка за идването на Исус. Йоан проповядва покаяние, а не религия. Призовава хората да променят сърцата си, а не просто да следват традициите. Предупреждава религиозните водачи, че Бог не се впечатлява от титли и външен вид. Говори за един, който идва след него по-свят, по-божествен, по-силен. И точно този един се появява. Исус се кръщава и точно в този момент небето се отваря. Гласът на Отца прогласява любов и Святия Дух слиза като гълъб. Това е началото на нещо ново и небето буквално казва: слушайте Него. Ключовите теми, които ще разглеждаме в Матей 3 глава са: какво означава истинско покаяние? Как да живеем така, че Божият път да минава през сърцето ни? Какво значи да бъдем кръстени с дух и огън? Защо Исус безгрешният избра да се кръсти? Матей 3 е като будилник, който ни разтърства и ни събужда от нашата духовна дрямка. И ни пита: има ли нещо в мен, което трябва да се подготви за Божието присъствие? В следващите видеа ще навлезем дълбоко в тази глава. Ще гледаме как Йоан говори не само към миналото, но и към нас днес. И ще се подготвим не само за една история, а за срещата ни с царя. Готов ли си?